Да се помолим. Боже небесен, моля Те, бъди сред нас. Нека Твоя дух да ни води, Боже Исусе. Моля Те, Господи, дай ни онова, което се нуждаем да разберем Твоето Слово и да го приложим на практика в живота си. Моля Те, Господи, помагай на онези, които са в беда. Благослови, Господи, наши братия по чужбините, благослови, Господи, и техните домове. Нека Твоя дух да ни води, Господи Исусе. Амин. Скъпи приятели, брати и сестри, много е приятно и хубаво, че наистина църквата е пълна, че всички можем заедно да се споделим, заедно да се радваме. И скоро с моята съпруга се казахме, осъзнаваме ли колко много брати и сестри сме? Ама не само на думи, ама и в действителност да се приемем за такива, наистина ще бъдем най-щастливите хора. Ако в този свят хората умират и ги е страх от самотата, ние трябва да бъдем щастливи за това, че сме голямото семейство. И към нашето семейство се присъединява още едно бебе. И за това колко ми е радостно, че днес църквата наистина участваме в радостта на младото семейство. Затова, приятели, искам да се обърна към младото семейство. Посетил ли ви е старейшина, говорено ли е с вас? Знаете какво означава детето да бъде благословено? Знаете отговорностите, които поемате като родители? И накрая, без да ми отговорите, а знаете ли какви отговорности поемате вие от тук насетне като ваше задължение пред Бога и освен към детето? И така, нека църквата да се изправим, за да не забравим, че това, което Бог иска от нас, ние днес го правим по Неговата воля, че всяко новородено дете трябва да бъде представено пред Бога. Ще помоля брат Жоро е тук отпред, да стои отпред, както и семейството, за да се помолим. Създателю, моля Те днес да благословиш малката Крисия, да й дадеш, Господи, живот и здраве, да я благословиш според обещанията, дадени от Тебе. Моля Те, Господи Исусе, да намериш място за това малко агънце сред голямото стадо на народа Ти. Нека, Небесни Създателю, това дете да расте в мир и добро. Нека благословенията бъдат дадени за нея от небето, да бъде пазена от болести и смущения и проблеми в този живот, като и дадеш добро сърце, което да те търси. Благослови, моля Ти, и родителите, които са тук, дай мъдрост, богобоязливост, за да възпитават правилно детето в пътят на истината. Ето, поверяваме всичко в ръката Ти, като Те моля, нека Твоите благословения да почиват над Крисия, както над нея, така и родителите й, заради Христос. Амин. Благодаря ти, брат Жоро. Пред Бога трябваше свещеника да вземе бебето и да го дигне пред Бога. Благодаря, че го правиш. Това е много важно нещо, наистина, според Библията. Скъпи приятели, сега веднага давам думата на брат Андрей, старейшината на църквата също, да поднесе своят поздрав към родителите, които ще предадат поздравът, който ще бъде отправен към тях, както и към детето. И аз искам да поздравя младото семейство и малката Крисия. Първо ще прочита това, което казва Духът на пророчеството
във връзка с задълженията на родителите. Всяка майка има един възложен от Бога дълг. Вземи този син, тази дъщеря, казва Бог, и ги възпитавай за мене. Дай им такъв характер, който да подобава на царски двор, за да могат да блестят в дворовете на Господа през вечността. И моят поздрав се намира в книгата на пророк Исаия, 11 глава, от 6 до 8 стихове. Чуйте по какъв начин пророк Исаия казва: Вълкът ще живее с агнето, рисът ще си почива с ярето, телето, лъвчето и угоените ще бъдат заедно, и малката крисия ще ги води. Кравът и мечката ще пасат, и малките им ще си почиват заедно, и ловът ще яде слама, както говедото. Сукълче ще играе на дупката на пепелянка, и отбите дете, крисия в скоби, ще слага ръката си в гнездото на усойница. Това е една бъдеща реална картина, която наистина ще стане, брати и сестри, в новото небе и в новата земя, когато ще живеем в мир и блаженство. Наистина малките деца ще водат дивите животни. И моят поздрав и моят апел към родителите е: нека наистина да възпитавате правилно малката крисия в Божите пътища, е моето желание. Амин. Амин. Това, което ще ви подаря сега, родителите трябва да се подписвате баща, майка, с това, което всъщност Библията ни казва. Ще да е хубаво да кажеш и отговорностите, които включват под подписа им, но следващия път ще го направим. Едно от всичко е да се съобразяват с Божията воля, изразена в Неговия закон. И така, скъпи приятели, не забравяйте, че това, което днес ви даваме и го държите в ръката си, един ден имате ангажимента да обясните на детето си какво е преживял в църквата, какво означава това и какво ще трябва да направите от тук насетне за неговото израстване. Че е саботянин, да. Да, порождение. Порождение още. Така, приятели, Бог е този, който заслужава хвала, чест и благодарност за всичко. Затова даваме думата на нашите хористи да поднесат поздрав към Господ Исус Христос, хвала на името Му, както и поздрав към нашите млади родители, които стоят тук с детето. Thank you.
Да благодариме на Бога и на хористите за хубавите песни, с които ни подготвят за Словото, което Господ иска днес да представи пред нас. Искам да ви кажа, в продължение на може би повече от 2 месеца, мисля какво да представям пред църквата. Каква е Божията воля, какво иска Господ да каже на своят народ. Лесно е да застанем тук и да говорим каквото ни се иска на нас. Но по-важното, по-отговорното, по-доброто и прославящо Бога е това, което Бог иска да говори на своят народ. Това трябва да го запомни всеки един от нас. Познат ли ви е стиха, който братята са поставили на екрана? Сестра Найденка, на нея е познат. На вас, брати и сестри, познат ли ви е този текст? А откъде ви е познат този стих? Това е било утрното бдение, така ли, брат Любч? Защо съм поставил този стих на екрана? Като размисъл на нашите мисли. Защото има връзка с темата, която искам да представя пред вас. То е Словото, което Господ иска да ни предаде. Преди да кажа каквото и да е, ще кажа честита Нова година на всички, брати и сестри. Нека тази година, брати и сестри, приятели, да бъде година на великите и могъщи решения в нашия живот и победи. Нека тази година да бъде най-хубавата година в живота ни, с която ще преживеем много повече опитности, преживявания с Господ, отколкото до сега. Амин, казвам. Защо все още поставих този стих? Искам да питам, не чакам отговор. Ти тази сутрин, братко и сестро, чела ли си този стих в Библията? Или само няколко души сме си чели утрното бдение? Далеч съм, брати и сестри, от мисълта да ви укорявам. В очите на Господа, може би вие сте по-достойни от мен, но го казвам със мъка в сърцето си, брати и сестри. Защото, за съжаление, брати и сестри, не го казвам, че Божият народ го прави това, но между редиците на Божият народ, тези, които посещават молитвения дом на нашия Господ и Спасител Исус Христос, леко по леко, неусетно, незабелязано в живота си, пренабрегваме изучаването на Библията. Сякаш вече не ни харесва Словото Божие. Харесват ни други неща от този свят. Вече не ни привлича нищо ново в този стих, така ли? Ние го знаем на Исус. Може би някой от вас е научил детето си или внука си на Исус да каже този стих. Но в този стих това, което искам да кажа и това, което Господ ни казва, е нашият Създател, нашият Творец, източникът на живота, който ни дава, Той ни поканва да се свържем с Него през тази 2016. Да останем при Него, т.е. да позволим Бог да ни прегърне през тази година. Да почувстваме Неговата топлина, Неговото естество, да преживеем опитността с Него, без Него не можем. Сатана и той ни предлага, брати и сестри, своята прегръдка. Но ние виждаме какви са последиците, когато избираме да останеме с Сатана, а не с Христос. Между другото, Библията е категорична и ясна и казва:
Сатана не дава живот. Той не е източник на живота, брати и сестри. Той не ни дава радостите, които Бог ни дава. Всичко това нашият Създател и Спасител, което ни дава, е несрамнивост това, което Сатана се опитва да ни даде по хитри начини. Дори за съжаление, той няма нещо, което да ни даде, брати и сестри. Всичко това, което имаме и което сме, и което Бог още ще ни даде, всичко Бог ни го дава, защото ни обича, не защото заслужаваме. Преминавам по-натам, преди около 22-3 години, работих в Копеловци, село Копеловци тук, консервена фабрика за домати, други зеленчукови произведения. И запознах се там с Бога. Наш брат, който е по-стар от мене във вярата, ни е говорил за Христос. И ден от ден вече аз приемах всичко това, което той говореше и реших в сърцето си вече да си стана вярващ човек. А пък и животът ми, както и на мнозина от нас, които бяхме, нали, в света, а и все още е живот, брати, сестри, приятели, на борба, на претеснения, на неуредици, живот постоянно на уфкане, на претеснения, караници. Това не е живот. Дълбоко вътре в себе си копнех за нещо по-добро, по-сигурно, по-хубаво. Това не е живот. Отношението между близките ми, с роднините ми, с приятели, с кварталци, каквото и да стане, когато и да е, се развалят. Не можем дълго време да се обичаме, да се почитаме, да живееме заедно. Все номера, все нещо хитрини. В онзи момент копнех за нещо по-добро, по-естествено, по-сигурно. Нещо, което ще удовлетвори, ще ме успокои. И това беше Христос, брати, сестри, приятели. Бог започваше да работи в живота ми и в мен растеше със всеки изминат ден желанието аз да бъда свидетел на Бога, но все още не бях кръстен. И точно там преживях и опитността си със събота. Не бях все още кръстен, както ви казах. Един ден, черешова кампания, налага се вече да оставам след пет, една кола трябваше да идва да се стовара с череши, а пък аз вече си свикнах да си идвам на църква. Петък, вечер, 7 часа, 19 часа на църква. За мен празника беше тогава. Не 7 часа или 9 часа вечерно време, както, нали, настъпваше съботния ден, залеза на слънцето. И директора искаше да работя в съботен ден и казва, че трябва да остана. И на мен ми стана така мъчно, неприятно, дълбоко в себе си. Не бях с такова намерение да остана да работя, въпреки че не бях кръстен. Голямото желание имах в себе си да си спазвам съботния ден, да си ида на църква, да се покланям на моя Бог, защото Той така иска. И отивам при директора тогава и му казвам, аз знаеш, че не работя със съботен ден, искам да те помоля да не идвам да работя в този ден. И шефа ми казва, виж сега, кой кога иска си идва, кой кога си иска отива. Ако работиш, работи, ако не, ще напускаш. И мъката още толкова завладя сърцето ми, затъжих се сериозно в себе си, а тогавашно време, нали знаете, летно време, дъждовно време. Нямаше какво да направя, брати и сестри, млад във вярата. Допитах се така от брата, той по-стар във вярата, но битката е моята, брати и сестри, не е на брат.
В битката благодаря на Бога, че беше с мен. Отделих се от колегите ми, с които работихме, отидох там отзад. Мнозина знаете, където сипваха доматите. Имаше една лятна такава малка беседка и до нея така и дъжда започна да вали. Аз коленичах долу със сълзи в очите си, разговарях с Бога и му казвах: ти нали си казал да почиваме в съботен ден? Ето, аз не искам да работя в този ден. Сега директора иска да работя. Няма да работя, Господи. Помогни ми, дай ми сила да не работя. Моля си и разсъждавам. Но дълбоко вътре в мен, каквото и да стане, аз не искам да работя в този ден. И си казвам в себе си, сега ставам, отивам при директора и му казвам: ако ме пускаш да си почивам в съботен ден, добре. Ако не, аз напускам от работа. Но в сълзите ме давят все още, защото, знаете, брати и сестри, първата ревност е огнена ревност. Благодаря на Бога, че все още тази ревност не ме оставя. Слава да бъде на нашия Бог. Отидох при него и го помолих. Казвам: моля ти се, не ме отделяй от този път, който съм тръгнал. Но го казвам със сълзи на очите си. И той ме погледна, така имаше и други там началници. Добре, добре, Георги, иди си, понатам ще видим с тебе какво ще правим. Темата, която искам да представям пред вас, е най-великото решение. Пред първите стъпала на новата година, брати и сестри, искам Божият народ да бъде народ на решенията, брати и сестри. Народ смело да взима решения, които ще помагат както на мен, така на вас, така и на нашите семейства. Решения, които ще помагат на обществото ни, на целия свят. Какво казва Библията по отношение решението? Кого засяга то? Може ли да вземем решение по даден въпрос, ако не сме информирани, образовани по даден въпрос? Чие дело е взимането на прибързани решения? Библейски примери на взимане на решения. Най-великото решение. В три части искам да разглеждам тази тема с библейски примери, което искам да послужи за нашето насърчение. Първият пример, с който започвам, е в Йоан 18 глава, 36 и 37 стихове. Йоан 18 глава, 36 и 37 стихове. Ако братята могат да я пускат тук, да я четат и другите, ще бъде добре. Четеме какво казва Господ там. 36 стих и 37. Исус отговори: моето царство не е този свят. Ако беше царството ми от този свят, служителите ми щяха да се борят да не бъда предаден на юдеите. Но сега царството ми не е от този свят, в други преводи казва. Стих 37 казва: затова Пилат му каза: тогава ти цар ли си? Исус отговори: ти казваш, че аз съм цар. Аз затова се родих в този свят, за да свидетелствам за истината. Всеки, който е от истината, слуша моя глас. От тези стихове разбираме, брати и сестри, Христос разкрива себе си пред Пилат като спасител на този свят.
Христос казва на Пилат, не се страхувай, аз не съм дошъл да сторя нещо зло на твоето царство. Аз имам друго царство, по-добро от твоето. Аз за това дойдох в този свят, за това се родих, да свидетелствам за това царство, за тази истина, която е в мен, истина, която ти виждаш, но отхвърляш и не приемаш. Всеки, който слуша истината, слуша моя глас. Христос, скъпи присъстващи брати и сестри, е най-съвършеният ни пример във взимането на решения. Христос е смел, решителен и отговорен, брати и сестри, относно взимането на решения. Христос е твърде решителен във взимането на решения. В животът на Христос никога не е имало двусмислие дали да вземе това решение или не, дали е правилно или не е. Защо Исус Христос има успех в взимането на решения? Днес ние нямаме много често такива успехи в решенията. В Йоан 17 глава, от 17 до 21 стихове, в какво Христос ни се показва като пример и какво трябва да направим ние, за да може да идва желанието, копнежа в нас за взимане на решение. 17 до 21 стихове, казахме, между другото искам да кажа, това е ходатайствената молитва на Христос, брати и сестри. Мнозин от вас го знаете, но за тези, които не го знаят, казвам. Стих 17 казва, освети ги чрез истината, твоето слово е истина. Както ти прати мене в света, така и аз пратих тях в света. И за тях аз освещавам себе си, за да бъдат и те осветени чрез истината. И не само за тях се моля, а и за онези, които биха повярвали в мене чрез тяхното слово. И стих 21. Да бъдат всички едно, както ти, Отче, си в мене и аз в теб, така и те да бъдат в нас, за да повярва светът, че ти си ме изпратил. В тези стихове виждаме ходатайствената застъпническа молитва на Христос, който се моли за учениците. Той днес в небесното светилище се моли за нас. Христовият живот е живот на борба и победа с молитва, брати и сестри. Ако ние искаме да взимаме правилни решения, добри решения, навремени решения, животът ни трябва да бъде изпълнен с молитвен дух. Сестра Елена Вайт има едно пророчество, което все още не се е изпълнило, брати и сестри. А и Библията го казва, апостол Павел казва, непрестанно се молете. Сестра Вайт казва, църквата в последното време на Христос ще се изпълни с молитвен дух и този дух ще даде добрите решения, сигурните решения, победоносните решения в живота на Божият народ. В животът на Исус какво още виждаме? Стиховете казват, аз им предадох Твоето Слово. Възможно ли е Христос да предава нещо, ако преди това Той не го знае, брати и сестри? От това разбираме от тези стихове, а от други стихове и от книгата «Животът на Исус», сестра Елена Вайт казва, че този, който е дал Словото си, сам го изучаваше. И ние виждаме, многото дните на животът на Христос на нашата планета Земя, виждаме как Той поучваше хората на Словото Божие. Как като младеж влезе в храма и поучваше
тези, които бяха избрани от Божият народ за учители. Едно малко дете да влезе сега тук и да почва да ни задава такива въпроси, които на нас на умът ни не са дошли никога. Това говори, брати, сестри, приятели, на посветеният живот на Христос, на молитва и на изучаване на Словото Божие. Защо представям този пример пред вас, брати и сестри? Защото Христос е достоен пример. Христос е преживял силата на молитвата в живота си. Христос е преживял силата на общуването со Своя Отец чрез изучаване на Словото Божие. Затова Той във всяка битка с Сатана побеждаваше. Когато и да се появяваше Сатана пред Него, какъв ти проблем да се появяваше, Христос го побеждаваше, защото животът му бе молитвен живот. Защото животът му бе живо слово, брати и сестри. Ето е тайната на успеха в нашия живот. Решенията, които взимаме, оказват благотворно или пагубно въздействие както върху тялото ни, така и засягат и характера ни. Сега и завинаги. То засяга и околните около нас. Вярно ли е това, брати и сестри? Ако взимаме правилно решение с вас, аз или ви, то засяга ли другите около нас? Какви бяха последиците от решенията и общението на Христос чрез молитва и изучаването на Словото Божие? Какви бяха последиците върху Него и върху околните? Обърнете внимание. Тук си записах какви бяха последиците. Тук се говори: сила излиза от мен. Винаги хората, когато идваха до Него и се допираха, много от тях биваха изцелявани. Никой не говори като Него. Това бяха убедени всички, които го слушаха. Защо? Защото връзката на Христос беше естествена. Христос не общуваше с Отца, както за съжаление ние днес. Кога имаме време, то го общуваме. Кога някой ни идва на гости, то го общуваме. Брати и сестри, приятели, за съжаление мнозина между нас забравихме святото могъщо Слово. Слово, чрез което Бог ни усъвършенства за всяко добро дело. Нека Господа не благослови през тази 2016 година да подновим молитвения дух в себе си, да подновим връзката си с Христос чрез изучаване на Словото Божие. И това, което казах, при всяка битка с Сатана, Сатана биваше победен. В Библията се споменава, че беряните бяха по-благородни от солунците, защото изследваха, проверяваха, изучаваха всеки ден писанията в своите домове. Не само когато бяха събрани в Божия дом в своето време, но прибираха се в своите домове и изучаваха писанията. В Лука 22 глава четем друг случай, където Христос взима решение. Казахме Лука 22 глава. От 39 до 46 стихове. И като излезе, отиде по обичая си на Елонският хълм, а и учениците му го последваха.
И надолу стиховете казва, че Христос три пъти пада на лицето си и се моли в себе си. Другите евангелисти обясняват по-обширно. Христос беше в скръб. Скръбта нападна неговото свято тяло. И той като човек почувства нужда и Библията казва в стих 39, че това е било обичай на Христос. Христос обичаше да разговаря със своя Отец чрез молитва, не само чрез изучаване на Словото Божие. 46 стих казва: защо спите? Станете и се молете, за да не паднете в изкушение. Другите евангелисти казват: духът е бодър, тялото е немощно. Скъпи присъстващи брати и сестри, можем ли с нашите тела и мускули да победим Сатана? Ние срещу човек ли заставаме, брати и сестри? За съжаление, много често в живота ни се показва такова нещо. Вместо да разчитаме на Христос, ние разчитаме на себе си. И победата на нашия враг е сигурна, той ни побеждава, защото разчитаме на себе си. Тук виждаме Христос, пред него стоеше едно от най-великите решения, които той да вземе. Това засягаше моят и твоят живот, моето и твоето спасение, брати и сестри. И ако Христос не общуваше с Бог Отец истински, ако той не обичаше, не искаше, той щеше ли да устои в Гецсиманската градина? По-надолу стиховете говорят, а и другите евангелисти подкрепят: пота на Христос се обърна в капки кръв. Той, духът на пророчеството, Елена Вайт и медицината, която направят изследвания и изучаване върху тези стихове, се говори, че Христос получава разрив на сърцето в този момент. Душата ми, казва, е прескръбна до смърт. Искам да ви кажа, брати и сестри, никой от нас няма да бъде призован да минава през същите страдания, които е минал Исус. Но искам да ви кажа, минал съм през тежки изпитания, брати и сестри, буквално не мога да дишам от мъка в сърцето ми. Не мога да дишам, онемнявам те така. Чувствам се, че силата ми се губи от мене. Защо, брати и сестри? Защото това е грехът, който прави с нас. То ни убива, то ни унищожава. И Христос казва: защо спиете? Станете, молете се, за да имате сила да устоите срещу врага. Не можем да устоим, ако ние не общуваме истински с Бога, брати и сестри. И сега е времето, часът, Божият народ да се събуди от духовната летаргия, която завладява. Летаргия, която ни кара да не осъзнаваме, брати и сестри, какво правиме, какво говориме, защо го правим. Понякога се чудиме, не съм пиян, ама правя неща, които пияния прави. Е, как е възможно това? Това е силата на греха, брати и сестри. Без да си пил нищо, нито да си се дрогирал, ставаш опиянен. Това е защото ние не може да застанем срещу тази сила, която е по-висша от нас. До тук ние виждаме посветения живот на Христос. Христос казва: аз осветих себе си заради вас, защото ви обичам, казва Христос. Брати, сестри, приятели, не е ли дошло време аз да освещавам себе си заради семейството ми, заради църквата си, заради обществото, в което живеем? Може би някой ще каже: много говориш пресилено.
Ако обичам Христос истински, що обичам истински семейството ми, що обичам истински църквата на Христос и моите брати и сестри в света, и аз ще освещавам себе си заради тях, ще посвещавам себе си за тяхното спасение, както на практика го направи и Христос. Преди да преминаваме понатам, ще даваме възможност на хористите за още една песен. Любчо, заповядайте. Yeah.
Амин. Песните са част от битката на Божият народ, брати и сестри. Духът на пророчеството, животът на Исуса и други книги казват, че Христос в земния си живот обичаше песните и сам ги пееше. Даже един ден бех питал брат Любчо и казва, че песните на Христос, любимите му песни са псалмите на Христос. Той е псалмите на Давид, това са били любимите песни на Христос. Голямото ми е желание да виждам Христос и да го слушам как пее. Но Христос иска да пее и чрез те, братко и сестро. Сигурно не можеш да пееш толкова хубаво като хористите. Не се обесърчавай, пей. Както и да пееш, запомни. Сатана много ще се ядосва за това, защото пееш за Христос. Искам да кажа, брати и сестри, много ми е мъчно, брати и сестри, когато гледам брати и сестри, които пренабрегват Словото Божие. Нямаме време да изучаваме Словото Божие. Нямаме време за молитва. Започва сякаш да губиме от погледа си тези неща. Адам и Ева за това са паднали. Апостол Павел казва, а ние, гледайки Христовата слава, се преобразяваме в същия дух и образ, който е в Христос. Изучавайки Словото Божие, молейки си, ние гледаме Христовият характер, Неговия образ. И тогава силата, която идва от Него в мен, в вас, амин, тя преобразява живота ни, брати и сестри. И ние ставаме верни свидетели на Бога, живеещи в условията на грях, но като спасени. Божият народ е най-верният свидетел в този свят за Божият характер. И Господ ни кани през тази нова година все още да вземем от Христовият характер, защото още неща ни липсват. Другият пример, който искам да представя пред вас, е в книгата Даниил, първа глава. Ще обхванем цялата глава, но няма да прочетем всичките стихове, за да имаме възможност. Искам да споделям и други неща с църквата, които са пак много важни. Преди да навлизам към книгата на Даниил, искам да кажа, че от примера на Христос, което Бог ни представи днес, Бог иска да ни каже, ако искаме да взимаме добри решения, разумни решения, мъдри решения, решения, които да бъдат от полза за нашето спасение и за спасението на околните, ние трябва да сме информирани хора. Мнозина от нас сме неинформирани, непосветени, неосветени и затова нямаме сила, брати, сестри, приятели, да взимаме решения. Ще ви кажа един малък епизод от живота си. Преди повече от 5 години работих в горското, от социала ни пратиха там да работиме по гората. И един ден фанаме болка на зъб. Сериозна болка, брати и сестри. Като дете много плачех от силна болка. Не може да се търпи, това е голяма болка. То болката уморява сърцето на човек, запомнете това. Но сега като по-голям така издържам болката, но болката си е болка. Горския там началник, който е с нас, ме гледа, Георги, какво става с теб? Викам, зъб ме боли. Той ме вижда, почервенел съм в лицето си от болка и мълча, не мога да говоря. Между другото да ви кажа, много обичах захарните изделия. И си казвах в себе си, вафли аз да ям повече, никога няма да стане това.
Отидох на заболекар, изкарах си зъба. Болката мигновено спря, слава Богу. След некое време се мина, като гледам вафличките, лели, не можеш да не ядеш. А пък аз от дълги години, знаете, имам кози и много често си правим десерти. И когато съпругата ми не прави десерт, аз си се скарвам така, леко казано, нали? Викам, жена бе, аз съм гладен бе, защо не направи десерт? Мляко имаме, захар, какво става с тебе? Викам, сено, нищо не съм ял. Напри един десерт е къде апнем. Много често и се скарвах, брати и сестри, за вас е смешно. Но всеки един от нас преживява тези борби, нали? Искам да кажа, слава Богу, брати и сестри, може би 4 години има, откакто не употребявам никакви захарни изделия. Освен компот и чиста мед, други захарни изделия не употребявам, брати и сестри. И искам да ви кажа, тези песни за болките на зъбите, които пеех, свършиха. Но за съжаление съпругата ми си ги пее от време на време, защото обича много сладко. Та така Даниил, първа глава, брати и сестри, насочва нашето внимание към здравната реформа, брати и сестри, която е част от решението в нашия личен живот. И в стиховете тук се описва, че тримата младежи са били пленени от цар Навуходоносор и те са били роби, не са били свободни като нас. Сякаш в очите им на друг човек, ако ги наблюдава така, техните младежки желания, години, копнежи за задомняване, за работа, за къщи, сякаш са увехнали, изчезнали. Но тези младежи не са мислили за това, брати и сестри. Те това, което мислеха, беше Христос в техният живот. И стиховете ни говорят, че царят избира между всички в двореца си млади, красиви, свежи, бодри и силни младежи, които в продължение на 3 години да бъдат обучени на халдейски език, за да може царя да ги използва в служенето и по добро служене за народа в неговото голямо царство. Между този избор падат 4-мата младежи, Даниил, Анания, Мисаила и Азария, които по-късно се променя техните имена от надзирателя. Но по-важното тук, виждаме царят е загрижен за тяхното здраве и успех, защото той знае, те са млади, силни, те се развиват физически, духовно, умствено и те ще ми бъдат от полза. Между другото да ви кажа, брати и сестри, царят е мъдър човек, грамотна личност. Използвам съвременен език, компетентна личност, брати и сестри. Не напразно е бил цар в онова време. Библията казва, че той настояваше младежите и всички онези, които са били избрани, да си хапват доволно, каквото си искат, когато си искат и да си пинат хубаво вино, царско вино. Но 4-мата младежи, Библията казва, че помолиха телохранителя, Даниил го помолва. Моля ти се, опитай ни за 10 дни, дай ни само зеленчук. И ако не, ти прецени,
ще направим това, което искаш ти. Надзирателят се страхува. Вие подставяте живота ми в опасност. Как да вземам такова решение без знанието на царя? Един въпрос. Какво прави Бог, когато младежите, аз и вие днес, взимаме такова важно решение в живота си? Даниил 1 глава, 9 стих казва: А Бог даде на Даниил благоволение и милост пред началника на скупците. Какво прави Бог, брати и сестри, когато нашето сърце е изпълнено с решение за Христос и да пазим живота си и здравето си? Господ действа, брати и сестри. Господ в онзи момент, в онази случка с Даниил, действа в сърцето на този телохранител. И той позволява 10 дни само зеленчук, ядки, плодове. И Библията казва в стих 17, а на тези четирима момчета Бог даде знание и способност за всяка книга и мъдрост. И Даниил разбираше всякакви видения и сънища. И другото, което по-натам стиховете казваха, че когато надзирателят минаха тези 10 дни и погледна лицата на младежите, лицата им бяха по-свежи, по-бодри, отколкото лицата на другите, които си хапваха и пиваха каквото си искат. Разбираме с вас, че знанията на тези младежи не са били малки, брати и сестри. Защо представям пред вас този случай? Ако ние с вас не се информираме от Библията, от духът на пророчеството, книгата Диет и храна, ние ще бъдем слаби във взимането на решения, брати и сестри. Ако тези младежи са били смели и отговорни на взимането на решения, можем да бъдем и ние, само когато се ограмотяваме със Словото Божие и духът на пророчеството. Бог не е пасивен или безразличен към който и да е от своите деца, когато аз и ти взимаме решения, които засягат спасението ни. Мнозина от нас чувстваме такава слабост в себе си, че когато нещо ни се говори, почваме да роптаеме. Абе, айде сега, нема да ядеме сега пасти, торти нема да ядеме. Брати и сестри, Господ казва ли да не ядеме тези неща? Някой да е чул да съм казал да не ядете тези неща? Някъде да сте чели младежите да роптаят, че не ядат тези неща, които днес ние ги ядем? Не, защо не роптаят? Защо ги приемат като даденост от Бога? Защото Бог ги призва за онова време. На оновя място Бог ги е поставил, за да разкрият характера и естеството на истинският Бог. Къде е Бог, брати и сестри, когато ние взимаме решения? Стих 20 казва: И във всяко дело, което изискваше мъдрост и разбиране, за което царят ги пита, ги намери 10 пъти по-добре от всички книжници, гадатели, които бяха в цялото му царство. Къде беше Бог? В техният живот. Господ ги благославяше и им даваше успех в техният живот, въпреки че са били роби. До тук, брати и сестри, разглеждахме, че ако един човек не се ограмотява,
не се посвещава на Словото Божие, той няма как да има тази духовна сила, за да взима правилни решения, навремени решения, решения, които засягат неговото спасение, моето и твоето. Христос казва, аз заради вас осветих себе си. Мнозина ми се чудат, брати и сестри, че не употребявам тези неща. Ами, брати и сестри, не сме ли удивени от характера на Христос? 40 дни, 40 нощи, нищо не е ял заради мен и теб. Христос на практика освещава, посвещава себе си заради нас, за да ни спаси. А аз за кого освещавам и посвещавам себе си, брати и сестри? За какво идвам аз тук? Само да се черкосваме и да се прибираме ли, брати и сестри? Нима Бог не ни е призовал и нас днес, в това последно време, да бъдем като Даниил, Анания, Мисаил и Азария? Нима, брати и сестри, между нас няма такива личности? Има, брати и сестри. Има много по-добри и по-достойни вегетарианци от мен, брати и сестри. Уверен съм в това. И аз за това съм насърчен от тях и съм зъл такива крачки в живота си. Вярвам, брати и сестри, съм убеден, че в небето всички ще бъдем такива. Но въпросът е, ако слушаш гласът на Господа сега и Бог те призовава, ще го отвърлиш ли? Какво решение ще вземеш ти, братко и сестро? Много накратко ще преминавам към един друг епизод от живота на Божият народ. Избирането на партньор в живота ни, брати и сестри. Важно нещо ли е да направим такъв избор? Как мислите? Ако аз съм посветен на молитвата и на Господ, ако моят живот е посветен на Господа, аз ще направя ли прибързани решения? Сутринта в урока какво разгледахме? Какви са изкушенията днес на Сатана? Сатана използва днес изкуствената красота. За съжаление, много от жените в този свят показват всичко, каквото имат да показват. Не ми е удобно да го кажа, брати и сестри, но го казвам, за да погледнат сестрите и братята в себе си, да погледнем в нас, чий пример следваме ние. Какви решения взимаме, брати и сестри? Кого ние разкриваме пред този свят? Кого представяме ние? Погледнете ме, аз съм най-красивия, най-достойния. Погледнете ме, аз съм най-красивата жена в този свят. Това ли е нашата задача и цел в живота ни? На Божият народ това не е целта. На онези, които са посветени на Христос и на спасителното дело, не е тази цел тяхната. Важно нещо ли е, скъпи присъстващи брати и сестри, изборът на партньор и другар в живота? Няма да имам време да чета, но ако е рекъл Бог, някога, някой друг път ще представям такава тема. Защото, за съжаление, между нас, ромите, много тежки последици има от прибързани бракове, брати и сестри. Тя ми харесва, той ми харесва, защото имат пари, или той е по-красив, той е по-силен, той е по-възможен. Бракът става проклятие, брати и сестри. Бракът става бреме. Бракът става тежест. Ужас в живота на онези, които не са посветени на молитва и на Словото. Които не посвещават живота си и характера си в служене на своя дом и на обществото, в което живеем.
Какво направи Самсон, брати и сестри? Тя ми харесва, татко и майко. Не искам от Божият народ. За съжаление, неудобно ми е, брати и сестри, да кажа, но за съжаление, сестри, съобразяваме се със света. Тук от близките няколко години наблюдавам много от нашите сестри, почнаха така да се поосвежават много. Сякаш са грозни. Бог ми е свидетел, слагам си ръката върху Библията и на сърцето си. Сестри, казвам ви, не сте толкова грозни, колкото си мислите, че сте. Запомнете, всяка една от вас сте толкова красиви, че Христос даде живота си за вас. Ако Христос не беше умрял за вас и за нас, тази красота, която сега имаме, ние щехме да я загубим, брати и сестри. Но благодарение на жертвата на Христос, на Неговата посветеност, ние все още запазваме красотата, която Бог ни е дал. И тази красота, която я имаме днес, я дължим на Христос, брати и сестри. Нека да не се опитваме както този свят, без да се допитваме до Господа да взимаме прибързани решения. Защото мнозина са разочаровани до такава степен, че всеки ден увкат и мъже, и жени, защото вместо да са радостни и щастливи, което наистина така трябва да е, но прибързаните им решения ги довежда до тези теготи. Колко малки деца са пълни по домовете, брати и сестри, от тези прибързани решения. Но онези, които са направили тази крачка, има надежда. Искам да ви кажа, ако не бех приел Христос, брат и сестри, аз много давна щех да се разделя със съпругата ми. Благодарение на Христос, аз до днес приемам слабостите на съпругата ми. Тя моите, това е бракът. Не сме съвършенни богове. Трябва с вяра и търпение да приемем нашите слабости и да вървим заедно към победа. Какво разгледахме с вас? Най-великото решение. Важно нещо ли е да вземаш решение? Решението засяга теб, семейството ти, обществото. Посветеността ти е благословение за мен, за теб, за всички около нас. Ако Христос не беше практично осветен и посветен, щехме ли да говорим за спасение? Ако Садрах, Мисах и Авденаго не бяха посветени, осветени, те щеха ли да разкрият истинският Бог? Мнозин от нас сме притеснени от младите говора, че едва ли ще останеме без партньор в живота ни. Приключвам с последни думи, за да не взимам от времето на църквата. Бог оставил ли е Йосиф, когато е бил в затвора, в робство? Не го е оставил. Но искам да питам, кой ще чете тези истории? Еми, нали ние младите, които все още не са задомени? Как ще имаш сила в теб да вземеш решение, след като не изучаваш Словото Божие, не коленичеш пред Бог да го молиш за този другар в живота ти? Ето за това има проблеми. Господ не е оставил Йосиф като награда за неговата вярност. Дал му е любяща съпруга, дал му е и дечица, които да зарадват неговият живот, неговото сърце. Ако и ние, брати и сестри, се ограмотяваме, посвещаваме се на Господа, животът ни ще бъде изпълнен с радост, щастие, мир, победи в нашия живот. Нека Господа ни благослови да ни помага в живота ни. Да бъдем верни свидетели. Всичко каквото правеше Йосиф,
Господ беше с него. Нека тези думи да ги кажат и за нас. Амин. Нека първо да благодарим на нашия Бог, след това на брат Георги за изнесеното слово. Сега ще чуем още една хорова песен. Святи праведни, благодарим ти за това,
че ти имаме на небето като наш баща и изкупител от греха. Господи Исусе, многото моля се, Господи, сърце и душа да ни предадеш от Твоята вяра, за да може, Господи Исусе, решението, което сме взели, Господи, за да стоим пред Теб, Господи Исусе, да бъдат твърди, Господи. Многото моля сърце и душа никога да не се отклоняваме от това, което сме решили, Господи. Многото моля сърце и душа да ни разпусне с Твоя благ и мил Божествен дух и да бъдем под Твоя ръководство и под Твоя намяса. Боже мой, моля Твоя сърце и душа да ни опазиш от лукави от неговите примки. Оставаме с Твоите святи ръце. В името за Словите на Христа се помоли, комуто да бъде вечна слава. Амин. Църквата да не забравя да остане.